Бандюги. В това видео ще си говорим за инвестиции в крипто и на фондовата борса. И в други инвестиции. И най-вероятно видеото няма да се хареса на голяма част от вас. Но понякога истината боли. Съжалявам. А истината е, че вие няма да забогатеете от инвестиции в крипто или на фондовата борса. И сега ще ви обясня защо. Защото първо, инвестициите в крипто и на фондовата борса ще откраднат голяма част от вашето време. Защото ще гледате безумно много видеа на тази тема, напълно безмислени видеа, коя е следващата и нова трендинг компания, в която е добре да се инвестира, защото ще избухне след време, или кой е новия криптопроект, подобен на Dogecoin, Pokemon Coin, който ще ви направи милионери за нула време. Вие ще изгубите страшно много време. Инвестициите в крипто и на фондовата борса ще ви откраднат от времето, което е супер важно. Не само от времето, ще откраднат от емоционалния ви заряд, което е много важно, защото това ще ви изхъбява и ще ви изморява много повече. Абсолютно безмислено е за мен да спорите с някой познат, с някой роднина или още по-малко с човек, който изобщо не познавате, за това дали биткоина ще стане 100 000 или 200 000 или 500 000 или Тесла, какво ще се случи и колко ще се качат акциите. Безмислено. Загуба на време, загуба на енергия. И не на последно място. Инвестициите в крипто и на фондовата борса ще откраднат малкото ви спестени пари. Толкова ценни спестени пари. Много пъти съм казвал в предишните си видеа, че за да инвестирате на фондовата борса или в крипто, вие трябва да имате огромен финансов ресурс. Истината, гайс, е, че тези инвестиции са за хора, които наистина имат сериозни пари. Аз на времето също съм инвестирал в крипто. Инвестирал съм и на фондовата борса. Попадал съм в този филм и знам колко може да бъде зарибяващо да инвестирате там и да си гледате на екрана само как се представят вашите инвестиции. Но първо, аз съм можел да си позволя да инвестирам. И второ, аз съм можел да си позволя да загубя тези пари. Разбирате ли? Което е много възможно. Особено при криптото. Аз съм бил напълно наясно с възможността аз да загубя, ако трябва, всичките си пари. Не, че не е било приятно, но съм го обмислил и този вариант. И сега ще ви дам още, и то много конкретни примери, защо инвестициите в крипто и на фондовата борса не само, че няма да ви направят богати, но напротив, държат ви бедни. Няма никакво значение колко ще скочи биткоина. Та-да! Да, за по-голяма част, 99% от хората, които инвестират в крипто и в биткоин, няма никакво значение колко ще бъде днес биткоин. Не мога да разбера, защото такова голямо внимание се обръща на това. Ау, биткоин станал 70 000, станал 72 000, станал 80 000, станал 100 000. Няма никакво значение. Няма никакво значение за вас, защото да кажем, че сте инвестирали няколко хиляди долара. Нещо, което повечето хора сигурно и толкова нямат, но да кажем, вкарали сте 2000 долара инвестиции, 3000 долара инвестиции, 5000 долара инвестиции. И биткоин покачва цената си, стойността си 100%. От 70 000 отива на 150 000 долара. Супер! Значи вашите 2000 долара са станали 4000 долара. 3000 долара станали 6, 5000 долара са станали 10 000 долара. Вау! Край! Забогатяхте! Имате 5-10 000 долара. Вие вече може да ни работите цял живот. Какво от това? Първо, че с тези пари няма да забогатеете. Това е абсолютно ясно. И второ, има смисъл да разглеждаме тази ситуация единствено и само в варианта, в който вие си изтеглите вашите инвестиции в момента, в който биткоин е бил на най-високи нива. Или Етериум, или каквато и да е друга инвестиция. За по-лесно говорим като пример за биткоин. Ако вие си изтеглите всичките инвестиции от най-висока точка, когато е било биткоин, което, нека бъдем реалисти, почти никой не прави. И
не само ако си ги изтеглите, а тези пари, които сте кеширали, ги използвате за нещо смислено. Само единствено тогава може да кажем, че има някакъв смисъл да се инвестира. Но, голямото но, за да се покачи биткоина с такъв голям процент, това изисква години. Общо взето, тези активи, макар че е много трудно биткоин да го наречем актив, ама те са на цикли. Особено криптото, което е супер волатилно. Тук един ден, на следващия ден тук. На следващия ден тук, после тук, после тук и после тук. Но това изисква страшно много време. Вие ще си направили няколко хиляди долара, вашите 5000 долара ще са станали 10 000 долара, и което ще ви е отнело поне няколко години. Евентуално, защото това не е изобщо гарантирано, не е сигурно. Няколко години, за вие да направите примерно 5-10 000 долара, и то ако си ги изтеглите, както вече споменах. Виждате ли колко е безмислено вие да си губите времето, да си губите енергията, да си вкарвате финансите в инвестиции в крипто или на фондовата борса. 100 пъти по-добре е да направите някакъв бизнес, да направите някакъв физически бизнес, да направите някакъв онлайн бизнес, да инвестирате в недвижими имоти, нещо, което ще ви носи сигурен месечен доход. Ето ви пак конкретен пример. Имотите, в които аз съм инвестирал тук в Бали, вилите, които сме построили, всеки месец ми генерират около 10 000 лева. Пасивен доход. Бандюги. Пасивен. Не е нужно да си мръдне пръста. Всеки месец не е нужно да гледам видеа, да гледам специалисти на тази тема. Не ме интересува дори и каква криза има. Нищо не ме интересува. Всеки месец 10 000 лева идват в джоба ми. Чик-чин! Не е нужно да си наглеждам инвестицията. Не се притеснявам от хакери, че могат да ми хакнат акаунта. Не се притеснявам, че евентуално Binance или eToro или някоя друга платформа може да фалира. Нищо от това не ме интересува. Всеки месец аз получавам парите. В рамките на една година, да кажем, това са 120 000 лева. 120 000 лева. Айде, направете ми някаква сметка. Дайте ми някакъв пример какви трябва да бъдат тези ваши инвестиции и стечение на обстоятелствата, за да може вие да направите в рамките на една година 120 000 лева чиста печалба, говорим за чиста печалба, от криптоинвестиции. Дайте ми, моля ви се, някакъв вариант. Искам да го разгледам. Как може да стане това нещо? Да видим колко звезди и планети трябва да се подредят, за да може вие да го направите това нещо. И да, вярно е, ако искате да развиете някакъв по-сериозен физически бизнес или да инвестирате в недвижим имот, ви трябват повече пари. Нещо, което ако вие сте само на около 20-30 години, трудно ще имате такъв капитал, но може да направите по-малък бизнес. Не е нужно да бъде още първият ви бизнес някакъв огромен бизнес. Може да инвестирате в по-малък имот. Първият апартамент... ще жито телефон. Първият апартамент, в който инвестирах, струваше само 14 000 евро. 14 000 евро! Ще ви скоча видео в горен десен ъгъл, ако не сте го гледате, да видите нещо, което е толкова ефтино, как след като го ремонтирах, след като го обзаведох, буквално от следващия месец то вече започва да ми генерира пари чрез наеми. Нещо, което е сигурно, възможно най-сигурният вариант за вас и което най-вече ви носи ви доход, месечен, сигурен доход. В момента се намирам в едно много приятно заведение, което съвсем наскоро откриха. Заведението се намира ето там, кафене, и след това откриха и тази вътрешна част, и аз не знам как да я нарека, където има басейн. Може да ползвате басейн. Има тук нещо като конферентни зали, където предполагам може да си ги взимате под наем, да ги ползвате. Виждате, имат колко се мисля, че 3 къщи. И трите къщи на първия етаж може би са конферентни зали, а на втория етаж ги отдават най-вероятно за нощувки. Страхотно е. А заведението просто кърти.
Направиха го на много хубаво място, на хубава локация, оцелиха локацията. Имат страхотен асортимент от круасанчета, сладки неща. За обяд също много хубава кухня, европейска кухня имат. Кой фиш. И им потръгна страшно добре. Пълно е заведението тук, ако дойдете на обяд, в момента е рано сутринта, няма толкова много хора. Тук, ако дойдете на обяд, не може да си намерите място. Ето това е бизнес. Бизнес, който всеки месец гарантирано генерира някакви доходи на собствениците. Всяко едно кафенце, ето сега ще отида да си изпия кафето, всяко едно кафенце, всяко едно круасанче ви вкарва в джоба 1 лев, 2 лева, 3 лева, 5 лева. Може да не откривате такъв голям ресторант. Вижте му тук градината. Тук може като пикник да си направите, да обядвате. Сладоледи имат. Абе, страхотно завъртяха. Детски кът имат. Пак ви казвам, човека, който го е направил това заведение, той не е започнал от вчера. Първото, което е. Това не му е първият бизнес, както и не го е направил с спечелени пари от криптоинвестиции. Искате ли да се обзаложи? Няма го тук, за да го питаме направо, да видите. Той го е направил след като е развивал много бизнеси до сега. Като е започнал с малки бизнес и е стигнал до това положение. Има онлайн бизнеси, които може да започнете почти с нищо. Толкова. Нада. Айде имам едно даже предизвикателство за вас. Оставете инвестициите в крипто и в фондовата борса. И Торо, между другото, съвсем отскоро вдигнаха минималния си депозит от $200 на $2000. Което е страхотно. Което е страхотно, защото много хора нямат $2000 и няма да се набутат и да се прецакат да се инвестират последните пари. Защото иначе $100, $200, $50 инвестиции, вау, невероятни инвестиции правите. И защо мислите, че повечето ексчейнджи и платформи се рекламират с възможността вие да инвестирате само $50? Даже $1. Револют и други подобни. Може да инвестирате в акции само $1. На кой по дяволите му трябва да инвестирате $1? Аз ще ви кажа на кой му трябва да инвестирате $1. На ексчейнджа. Защото те ще спечелят от вашите 10, 15, 50, $200, обаче вие няма да спечелите абсолютно нищо, защото те работят с замах, защото те имат хиляди потребители. Това е основната цел. Да не кажа единствената на всички тези ексчейнджове или нови криптопроекти. Каква мислите причината да се прави един нов криптопроект? Да променим финансовата система, да прекратим фиат парите, за да можем да станем, да използваме само крипто и да бъдем напълно независими, непроследими, пълен биес. Пълен биес. Всичко се прави, за да може някои определени хора да правят пари на ваш гръб. Направете си бизнеса и тогава вие ще си правите пари на ваш гръб, а не на някой друг. Връщаме се сега на предизвикателството. Оставете големите инвестиции или големите бизнеси. Айде направете един бизнес, който ще ви генерира $100-200 на месец. Пробвайте. Направете го това нещо. Всеки месец този бизнес физически ли ще бъде онлайн или даже няма да го наричаме бизнес. Някакво начинание направете, което да ви вкарва в джоба всеки месец $200. Ще видите колко удовлетворен ще се чувствате. Да, тези $200 на месец, те няма да ви направят богати и в никакъв случай даже няма да ви стигат да изкарате месец. Няма никакво значение. Направете го това нещо. Да видите колко добре ще се чувствате и как това ще ви помогне много бързо да скочите на горно ниво. Да качите стълбичката.
след това да направите втори бизнес, който вече да повторите един вид успеха си и да почнете да правите големите пари. Същото беше и при мен с имотите. С много малки апартаментчета, много ефтини имоти започнах, обаче когато един път завъртите колелото и видите, че нещата се получават, тогава е много по-лесно да го дублирате. Направете го това нещо и ще сте много по-щастливи, отколкото да си гледате виртуалните инвестиции в крипто, които, by the way, много трудно може да се изтеглите. Ама айде, няма да задълбавам тази тема, но това е истината. Вижте за какво става въпрос. Ето ми го и кафето. Кафе, мляко и кукис. И сега някой е направил 2 лева печалба от моето кафе. И си ги е вкарал в джоба. Нещо напълно реално. Мислете как ще инвестирате, с вас ще видим само след 7 дена. Чао!